Виждате ли тази възрастна двойка? Те не са финансови анализатори, не са и професионални инвеститори, просто обикновени пенсионери, които живеят спокойно, докато техните инвестиции автоматично растат с помощта на Stock Fusion AI. Никакъв стрес, никакво гадаене, само реални резултати, подкрепени от изкуствен интелект. Днес търговията с инвестиции е истинско предизвикателство. Пазарите никога не спят, броят на криптовалутите е зашеметяващ, а да следиш всичко, особено ако си нов, може да е изключително натоварващо. Но не се тревожи, имам перфектното решение за теб. Запознай се с Stock Fusion AI, асистент за търговия от ново поколение. Това не е просто още един автоматизиран инструмент за търговия. Това е като личен ментор, който ти помага да изграждаш стратегия и ти предоставя уникални пазарни прозрения. Първо, постоянен пазарен анализ. Stock Fusion AI анализира пазарите 24/7, всеки ден от седмицата. Разпознава трендове, модели на поведение и предоставя подробни препоръки. Анализира криптовалути, технологични акции, здравеопазване, енергия и още много. Втори, автоматизирана търговия. Щом се появи изгодна възможност, изкуственият интелект не чака. Действа незабавно според избраната от теб стратегия. Без забавяния, без емоции, само прецизност. Трети, адаптация спрямо потребителя. Независимо дали си начинаещ или опитен търговец, Stock Fusion AI се адаптира към теб. Можеш да настроиш нивото на помощ, да персонализираш параметрите и да тестваш всичко без риск в демо режим. 4. Удобен интерфейс. Платформата е елегантна, опростена и базирана в Web. Работи на всяко устройство с интернет връзка. Не се изисква инсталиране. Просто влез в системата и започни. 5. Безплатен демо режим. Не си сигурен дали искаш да започнеш веднага. Изпробвай всичко с виртуални пари. Виж как работи платформата. И когато си готов, премини към реална търговия. 6. Бърза и лесна регистрация. Посети stockfusionai.com, въведи своите данни, име, имейл, телефонен номер и направи минимален депозит от 250 евро начален капитал. Всичко е готово за 2 минути. 7. Без такси за депозити и тегления. Имаш пълен контрол над средствата си. Без скрити такси, без посредници. Ти печелиш, ти теглиш. 8. Максимална сигурност. Платформата използва усъвършенствано криптиране, двуфакторна автентикация и сигурна връзка. Поддържа плащания с карта, банков превод и криптовалути. 9. Предупреждение за измами. С нарастващата популярност на Stock Fusion AI се появиха фалшиви копия. Видях сайтове, които изглеждат идентично, но само чакат да те измамят. Затова силно препоръчвам. Използвай само официалния линк в описанието под видеото. След регистрация просто настрой ниво на помощ и остави платформата да работи. Тя анализира пазарите, изпълнява сделки и ти дава предимство чрез аналитични инструменти. Това е истински пробив. Независимо дали си нов или професионалист, платформата е готова да ти помогне. И какво мислиш? Готов ли си да започнеш да печелиш истински пари с помощта на изкуствен интелект? Кликни линка в описанието и започни още днес. Остави коментар, ако имаш въпроси. Дай палец нагоре, ако видеото ти е харесало. И се подготви да видиш как растат печалбите ти. Благодаря ти, че гледа. До следващото видео. Остани с нас. До скоро!